Борбата за съставянето на кабинет след изборите за 45-то Народно събрание продължава. ГЕРБ върна мандата заради липсата на подкрепа. Вторият мандат ще бъде връчен на Има такъв народ и партията на Слави Трифонов сега ще държи в ръцете си отговорността за съставянето на правителство. Готови ли са обаче да излъчат състав на кабинет? Ще се стигне ли до служебно правителство? И какво да очакваме на политическия хоризонт? Ще анализираме сега в студиото заедно с политолога Цветанка Андреева и социолога Кольо Колев. Добро утро и на двама ви. Да започнем първо с това. ГЕРБ върнаха мандата. Сега предстои президентът да връчи мандата на Има такъв народ. Според вас, те имат ли готовност да излъчат състав на кабинет? Госпожо Андреева? Да, нека да кажем, че президента Радев така доста смени тона, влезе в функциите си на държавен глава, който дава и отсрочка, дава и време, дава и сякаш поле за консолидация, за съставяне на правителство. Но дългото очакване и на яснота покрай изобщо не само състава и възможността дали ще може този парламент да излъчи правителство, сякаш вече превръщат ситуацията не толкова в очакваното решение, а в търсене на изход. Дори и Румен Радев изглежда неинформиран за това какво се случва, какви преговори изобщо текат ли между отделните политически сили. Той самия дава време, но сякаш не може да надхвърли функциите си на надпартийна фигура, която може да роди формула за консолидация между различните партии, може да осигури поле за общи действия. И ми се струва, че по-скоро ситуацията изглежда много по-безнадежна, отколкото оптимистична. Тези пет формации, които са анти-ГЕРБ, да могат да изградат общо управленско бъдеще за България, да имат ясен разказ пред нацията, позитивен разказ за алтернативата на анти-ГЕРБ управлението. Господин Колев, президентът Румен Радев дава повече време, сякаш все още се очаква той да връчи втория мандат на Има такъв народ. Защо се получава? В петък върнаха мандата. Нормално, вероятно днеска ще определи кога ще го връчи, дали утре или други ден. Така че горе-долу в рамките на нормалното. Нормално в смисъл такъв, че без всякакво съмнение така изборният резултат силно изненада втората партия, Има такъв народ. Не само не, разбира се, и социолози, политолози, никой не горе-долу не смяташе, че точно това ще се случи. Така че имаме сериозни основания да предполагаме, че те не са готови и не са били готови да поемат тази отговорност съставяне на правителство. Били са готови да участват в битката, но не и да съставят правителство и да поемат цялата отговорност за него. Още в петък, когато премиерът заяви, че връщат мандата, той заяви нещо, че всъщност от Има такъв народ се страхуват да излъчат правителство. И че по-скоро целта е служебно правителство. Не е казал президента, още не е казал. Премиерът. Премиерът заяви, че Има такъв народ се страхуват. Да, напълно. Без всякакво съмнение, господин Борисов, нали, така, малко или много се опитват да разклати доверието в другите политически формации, с оглед на бъдещето, разбира се. Без всякакво съмнение, съставянето на правителство в тази ситуация не е лесна задача. Особено при тази конфигурация в парламента. И ако съставят правителство, господин Борисов ще каже, гледай какво загубим правителство. И ако не съставят, каже, гледай ги, те бягат като зайци. Така че неговите реакции са нормални. Но наистина е проблем за съставянето, защото то трябва да бъде правителство на малцинството. Единствената възможност е да се състави правителство на малцинството. Около трите формации Има такъв народ, Изправи се мутри вън и Демократична България. Да, обаче премиерът каза, че вече се оформило парламентарно мнозинство. Значи пак се връщаме на същото. Приказки по чипковия храст. Нали? Клати въздуха.
Да, имало 65 мнозинство, всякакви такива неща, нищо подобно, разбира се, няма. Ако имаше до сега да се съставило и правителство в общи линии. Госпожо Андреева, притеснително ли е според вас все още мълчанието на Има такъв народ, които категорично отказват до връчването им на мандата да коментират каквото и да било? Да, разбира се, притеснително и силно притеснително е, защото тук съм напълно съгласна, че това мълчание е свързано не толкова с голяма изненада явно, която ще бъде предоставена така на суверена като алтернатива за управление на модела ГЕРБ, а по-скоро е ситуация без изход, която едни хора, които наистина имаха властта да сформират обществено мнение, се зоваха в ситуация да сформират управление. Управлението е нещо много по-различно. То изисква експертиза, изисква кадри и най-вече изисква стратегически поглед в бъдещето, точно какво ще правиш с властта. И тук ролите се размениха много бързо. Борисов влезе много бързо в ролята си на опозиционер. Той не изгуби политическа кондиция. Даже направи едно правителство, което силата му от тук насетне ще бъде на правителство сянка. Неговите министри ще гонат по ресори всеки един следващ кабинет. Без значение дали ще бъде редовно правителство или служебно. И това вече допълнително стресира сформирането на следващо правителство. Включително и президента Радев се озовава в една нова ситуация. Само до дни той размахваше така силата на институцията си, за да сформира служебно правителство, което едва ли не ще има чисто така ревизионни, реваншистки, ако щете, нагласи към досега управляващите. А в един момент той се озовава, че трябва да управлява в условия на COVID-криза, трябва да проведе нови избори и то под зорки опозиционен поглед на Борисов, който очевидно в момента остава силна фигура на политическата сцена. Казвате под зоркия поглед на Борисов и споменахте правителство в сянка от негова страна. Да, обаче вече в Народното събрание се създаде и комисия по ревизия на кабинета. Майя Манолова вече започна едно от дружествата. Какво следва? Какво ще последва от тази комисия? Това никой не може да ви каже. Може да бъде поредния кьорфише, както си спомняте, и Гешев щеше да ревизира целият преход, цялата приватизация в последните 30 години. Само че това не е толкова лесна задача. Още повече, че... Ще се ревизира управлението 10 години назад. За Гешев ли говорим? За управлението на Борисов. Да, но още повече, че този срок от 10 години е доста, доста дългичък и ако те наистина се заровят в него, просто нищо няма да излезе. Така че, да, има възможност да се направи нещо смислено. Наистина, всяка власт трябва да знае, че когато напусне, трябва да зададе и има възможност да я проследят, да видят какво ще той е правила, къде е бъркала, дали е бъркала в кацата с меда, къде си оставила мръсните лапички. Така че това е хубаво. Сега ще видим дали ще стане, още повече, че не сме сигурни в жизнеността на самия парламент. Защото, както виждам, се още се чудим дали ще има правителство. Той е свързан пряко с това дали парламента ще посъществува съответно и тази комисия, доколко ще може да се свърши работа. Ще успеят ли най-сетне депутатите да влязат в конкретен диалог предвид това, че предстои връчването на мандата на Има такъв народ, а всички се обявиха около тези партии? Извинявайте, но непрекъснато казват депутатите, там имало битка за съставяне на правителство, депутатите влизат в диалог и всякакви такива неща. Към момента няма нищо подобно. Значи нито има битка за съставяне на правителство, по-скоро има така едва ли не отблъскване. Всеки казва, вие ще правите правителство. От една страна и няма, разбира се, никакъв диалог към момент. Има емоции, еуфория, заяжданки и всякакви такива неща, но няма диалог. Това е големия проблем на този парламент.
Това ли наблюдаваме? Само отблъскваме в парламента към момента? Не, обратно, наблюдаваме всякакви опити за консолидация. Всички се изредиха да декларират подкрепа за втория. Почти всички сега вече казват под условие. Парадоксът е, че всички участници в парламента имат интерес да се сформира правителство и живота на парламента да е малко по-дългосрочен, нали, отколкото след два месеца да има нови избори. Но нямат способността, не волята, просто нямат способността да се консолидират за общи действия. Все повече заговарят за нуждата от предсрочни избори, което е ясен знак за неуспеха на философията на анти-ГЕРБ алтернативата. Оказва се, че модела аз на власт да не е ГЕРБ, той свършва до тук, до избора им в Народното събрание. От тук насетне те трябва да придобият нова легитимност на едни следващи избори, чрез които евентуално не толкова да променят резултатите и политическия пейзаж в парламента, а отделните играчи да имат легитимност и да се коалират. Под простичко да кажете ми, ето суверена иска това, хората потвърждават, че трябва да намерим общ език помежду си, да намерят цената на компромиса, който в момента, ако направят, влизайки в коалиция, ще изглежда по-скоро като предателство към собствените им електорати. В момента, в който либерали трябва да заиграят с по-консервативни нагласи, леви с десни, ако щете популярното жълтопаветници с чалгари, нещата стават много сложни. Няма е формулата за следващата власт, няма е визията точно какво да се прави. Предателство и едновременно ли? С това, ако не направят правителство, те ще понесат тежки санкции от самите избиратели. Така че или трябва да правят правителство, или съответно да си понесат санкциите за излагани надежди на избирателите. И затова казах, че въобще не е лесно да се състави правителство при тази конфигурация. Но независимо от това, избран си там, за да съставиш правителство, за да управляваш. Нали, ще сменяш Бойко Борисов, много добре, хубаво, айде, дай да видим, ще го сменим, какво правиш от тук нататък. Ама няма да е лесно. Не, ми няма да е лесно. Никой не ти обещава да бъде лесно. Но в крайна сметка за това си избран. Нали, казваш, време е да някой да изхвърли буклука, да кажа, добре, заповядай, изхвърли буклука. Ама каза, ей, ме чакай, аз само казвам, че трябва някой да изхвърли буклука, не съм казал, че аз ще го изхвърля. Заговорихме за излъганите надежди на избирателите и за предателството на електората. Отстъпва ли Слави Трифонов от предложенията, които направи той в референдума? Той задължително трябва да отстъпи. Скандално отстъпи от първото. Не, не, той задължително трябва да отстъпи, ако иска да има, ако иска да не излъже де-факто избирателите в желанието им да има управление. Ако той настоява на това, няма да има управление, в този смисъл пак ще излъжи избирателите само че от другата страна. Да, към момента спор е с мажоритарния вот, от който те така странят момент. Да, те отстъпиха, избягаха. Между другото, нали, той има съвсем рационално обяснение. Те щяха да затворят всякакви врати за партньорство, за излъчване, за подкрепа за техен кабинет. И ако това е цената, би било добре. Но сякаш дори това не е цената, за да получат подкрепа. Те не търсят подкрепа, нито пък изхождат от позицията на насилния. Спечели ли е властта, спечели ли обществената енергия, с която сега може да влезе има такъв народ и да си позволи да прави реформи, защото все още има подкрепата на хората. Но виждаме по-скоро безнадежност, страх и нежелание да се поема отговорност. Е, още е рано да категорични изводи, защото така, напълно е възможно да сформират кабинет, нали, нещо повече. Млакардиите едва ли не, как ама то ще се сформира нещо, ама то ще бъде за 2 месеца, за 5 месеца, са, меко казано, безумни. Вижте, ако се сформира кабинет и той получи подкрепа, съответно, от, независимо от кой, дали в това число и от ГЕРБ, нали, Бойко Борисов го обеща, то след това ще бъде изключително трудно той да бъде разклатен. При проста причина, че трябва и трите
политически формации, и ГЕРБ, и БСП, и ДПС едновременно да го атакуват, за да могат да го свалят. Възможно независимо от това, нито една сама политическа формация не може да го свали. Според вас, ако има такъв така, че народ... той може да бъде, само да кажа, само той може да бъде много стабилен. Разбира се, до голяма степен, но ще зависи от неговите действия, дали ще бъде стабилен, дали ще успее да решава реалните задачи. Не е въпроса на изборната система, изборен кодекс и така нататък, а корона кризата, економика, външна политика, геополитическите проблеми, дрънкането на оръжие наблизо, ще се включваме ли ние, ставаме ли фронтова държава и всички тези неща, енергетика, всички тези неща, които са сериозните въпроси. За жалост, аз мисля, че всичко изборено до тук отдавна трябваше да бъде направено. Отдавна трябваше да бъде направено в политически разказ, в стратегия, какво да очаква обществото от следващото управление, което толкова дълго се дрънчеше, ако щете и по площадите, и по телевизията на Има такъв народ, нали. Да свалим ГЕРБ, за да дойде нов модел, да се разруши модела, но до всичко до тук прозира по-скоро желание за реваншизъм, за мъст на хора, които вече са минали през отношенията на управлението на ГЕРБ. Всичките те имат история на отношението било с лидера, било с управлението на ГЕРБ, отколкото да има ясна стратегия. До тук трябваше да излезат лидерите, да влезат в качеството си на водещи политици и да говорят за бъдещето, да го обещават това бъдеще, а не да се крият и да очакваме едва ли не сензация, която по-скоро, пак казвам, ще е изход от едно патово положение, отколкото чаканото дълго решение. Финални думи. Ами да се надяваме, че ще ни предложат бъдеще. Да, те не са ни го обещали, но може би пък този път ще бъде по-добре, че няма да ни излъжат. И ще ни го предоставят, а няма да просто да ни го обещават, както мнозина до сегашното управляващо. Благодарим ви за този разговор. В студиото на България сутрин Цветанка Андреева и Кольо Колев за предстоящото съставяне на кабинет в 45-то Народно събрание.